Днес се получи 3 в 1 титла, 70 години Лудогорец и откриване на трибуна. Не ви ли стане малко необидно, че имаше празни места на стадиона? Къде ги видяхте тия празни места? Значи единствените празни места бяха в трибуна Моци на първите няколко реда, където момчета бяха отишли в гидката при входовете. И даже по едно време бях помолил, ако може да не пречат на другите да гледат, защото все пак струпването на хора по пътеките не е нормално. Така че ти говориш някакви глупости. Нещо, ако искаш да ходим да прегледаме филматериалите, или си олигофрен, или не знам. Къде ги видя тия празни места? Ай, обясни ми, къде ги видя тия празни места? Нямаше Искаш ли да ти покажа, има турникети, има касови апарати, ако ти при господин Горанов, финансовия министър, да ти покаже колко места са продадени, така че не говориш глупости. С олигофрени не ми се говори. Повече не искам да те виждам и да говоря с тебе. Аз говоря с нормални журналисти, хора, които могат да мислят. Ти видя ли по пътеките колко хора имаше? Видя ли колко правостоящи има? Знаеш, че сме продали правостоящи билети? И какви глупости говориш тогава? Може. Трябва да се радва. Изчезвай, с олигофрени не искам да говоря.